Три причини защо няма да купите тази мивка. Първо, защото харесвате старата си мивка и ви е напълно достатъчна. Второ, защото мислите, че няма да я използвате. Трето, защото имате всичко необходимо, всички необходими аксесуари за една кухня. Дъска за рязане от масивна дървесина. Подвижен леген. Кошница за отцеждане. Сифон с контролер за източване на водата от сифона. Смесител водопад версия 2. С иновативен дигитален дисплей, захранван от вътрешен водноелектрически генератор, вграденият дигитален дисплей показва температура на водата в реално време, позволявайки прецизен контрол за вашия комфорт и удобно показва времето на работа. Трето. Защото нямате инструкция за монтаж и не знаете с какви размери е мивката. Нашите мивки пасват на всички нестандартни шкафове, както и стандартните на фирми като Кеа, Виденов и Рим, а именно за този модел шкафове с размери 800 мм и тези по поръчка на